Добър вечер, уважаеми зрители! Вие сте с Медик, предаване за здраве и красота. Както знаете, вече формата на предаването е малко по-различен. Надявам се да ви харесва. Със следващият ни гост ще си говорим за брутния вътрешен продукт на Йордания. Добър вечер, казвам на Ивайла Мечева. Добър вечер. Това е шега, разбира се, няма да си говорим за такива неща с тебе. Ти си втора на държавното първенство по спортни танци в 2020, което се провери скоро. Участник си в конкурса на Мис България. Беше участник на конкурса, който и той се провери скоро. Също така на известно казино в Бургас стана първа победителка, беше там, който се провери този конкурс. Как така успяваш да съчетаваш тези неща? Хем спортист, хем мис, нали, модел? Ами всъщност е доста трудно наистина. Просто така съм се организирала времето и съм свикнала да нямам време толкова за себе си излизания, нали, с приятели. Но предпочитам да имам забързано ежедневие, отколкото да се чуя какво да правя определено. Е, ти си само на 18 години. Така знаеш, е, не е лесно, децата на тази година, на тази възраст, какво харесват ти? Работа, така, работа, да. Работа от сутрин до вечер. Ами, честно казано се гордея, че не съм като всички останали на моята възраст, защото аз съм научена на дисциплина и определено да се оправям сама с ангажиментите ми и щастлива съм с това, което спорта учи на дисциплина, така да, е, няма определено. Спорт. Как, кое избра първо ти? Да се занимаваш със спортни танци или да бъдеш модел? Да, определено са спортни танци. Това си ми е страст от малка, от 6 годишна някъде. И следствие просто реших да опитам с тези конкурси, защото ми беше интересно. Не съм започнала с някаква определена цел. Просто исках да опитам нещо ново. И това е. Кое ти харесва повече? Спортните танци или конкурсите? Ами определено танците са ми тръпка. И при конкурсите е доста интересно, защото има много различни хора. Има си тази емоция, нали? Но танците си ми е моето си нещо, защото именно там аз се чувствам свои води и правя това, което, нали, най-много умея. Докато при конкурсите не мога да кажа, че съм толкова опитна все още. И е малко по-стресиращо. Добре, нека да започнем с танците. Как избираш ти кой партньор да е, защото, нали, ти си с партньор там. Ами да, по принцип с момчетите в тази сфера е много трудно, защото в днешно време момчетите предпочитат да се занимават с бойни изкуства, това е факт. И аз съм сменила около 5 партньора някъде, да. Говорим за партньори в танците, да, в танците, нали? В танците. Така го каза, сменила съм 5 партньора за танците, процесът говорим. Процесът е доста дълъг там, да. Докато се напаснеш с определено момче, защото там трябва да вършат както височина, нали, така и качества в танците, килограми. И смисъл всичко е много по-сложно и идва един момент, в който ти реално сам преценяш кое момче е за тебе и аз мисля, че съм намерила. А има ли значение в годините? Да, той определено. На колко е ти, на има колко си класове и категории. И той на колко години? Ами той е на 19, една година е по-голям от мен. Значи сте близки години. И да, по принцип това не е проблем, но вече ако е над 2 години, примерно, ако е 30 годишен, не тогава може. Няма как, няма как. Значи не мога да ти стане партньор. В рамките на 2 години е нормално, но на по принцип повече от 2, мисля, че проблем е. Как се казва той, да го споменем и него? Мартин Кичуков. Той от Бургас ли е той? Не, той от Стара Загора. От Стара Загора. Ми как играете тогава? Той там, еми, тука. Точно това е проблема, че аз трябва да пътувам доста често. Е, той къв кавалер, пък ти ще ходиш до Стара Загора, да дойде той в Бургас. Той също идва, сменяме се, но повече аз ходя, защото той беше 12-ти клас миналата година и му беше доста по-трудно, отколкото на мен. Но сега пък нещата се завъртяха. Да, завъртяха се и сега той идва колкото може по-често, но главно така. Ти как го намери той в Стара Загора, ти в Бургас? Ами при нас беше много интересно, защото аз с предния ми партньор, той беше от Казанлък. И той не се ли разсърди, че отиваш при друг? Бяхме и то пък от Стара Загора, нали? Казанлък, Стара Загора, те е малко. Ние бяхме приключили отношения първоначално, в смисъл партньорски. И аз се бях отказала за 1-2 месеца, може би. И смисъл, точно тогава аз бях на предела дали да продължа или дали да спра, защото знаех, че 12-ти клас е трудна година. Имам доста ангажименти. Завършвате, да. Балове. Но ей така изневиделица, една вечер си гледах Инстаграм или Фейсбук, не си спомням. Да.
И ми излезе един пост, как той е написал това момче, нали, Мартин, че се търси партньорка. Сегашният ти партньор. Да, сегашния. И всичко се случи в рамките на 1-2 дни. Аз не успях дори да го осъзная. И докато чета поста, моята треньорка ми звъни и ми съобщава, че тя вече е наговорила треньорите и да се срещнем, да направим проба. При което аз бях много притеснена, защото аз не бях тренирала може би месец и половина-два. И си казах, о, не, аз ще се изложа, никой няма да ме хареса, нали, не съм в кондиция. Но факт е, че в момента, в който ние се хванахме, треньорите казаха, че сме един за друг. Имаш предвид какво значи това хванахте? Ами смисъл на пробата да направим няколко стъпки заедно. Да. Просто всичко се вървеше като по вода. Добре, де, ти си в Бургас, той е Стара Загора. За кой отбор се състезават ли? Ами два клуба, моя и неговия. Ти представяш твоя си, той представя неговия си. Да. А ако отидете на национал отбор, има ли такива състезания? Да, има международни състезания и нали, български. И насякъде те ни представят като смесена двойка от двата града и двата клуба. Това не е проблем. Това е тенденция в момента. Но защитавате интересите на националния отбор. Да. Я, разкажи ни малко повече за този красив спорт, защото той наистина си е много красив спорт. Как тренирате, примерно, къде? Тук в Бургас? Да, разбрахме, че ти ходиш там, той тук, нали, въртите се, но как протича една ваша тренировка? Ами, по принцип, това е много красиво изкуство, но това, което публиката не вижда и почти никой не е наясно, е това, че този спорт е наистина много труден. Един от най-трудните и натоварващи спортове. Какви предимства носи на младото поколение този спорт? Ами, аз мисля, че... Защото те, доколкото разбрах, по-малки почвате с такъв спорт да се занимават. Да, от малки. Аз мисля, че това е един спорт, който наистина изгражда характери. Той те учи на дисциплина, уважение към ближния и към неговия труд, към треньорите, които те учат, нали, толкова време. Също така, ти се научаваш да работиш в екип и определено това изисква много компромиси. А това мисля, че е голям плюс за живота ти, нали, да се научиш да живееш с някой. И другото, което е, това е един доста скъп спорт, изисква много финансови средства и ти се научаваш да цениш това, което родителите ти правят за теб, защото те дават много, повярвай ми. Ми, надявам се да продължиш да се занимаваш с този спорт и да постигаш все още по-големи успехи. Дай Боже. Ти сега стана втора на държавното първенство. То къде се проведе? Беше в София. Това ми беше първо състезание в голямата категория. До сега бях коя при... е тази голяма категория? Ами до сега бях при 18 годишни, води се младеже. Да. Но понеже партньорът ми е вече над 18, и ти трябва да влезеш в другата. И когато един от двойката е по-голям, нали, от възрастовата група, ти автоматично преминаваш с него. И ние отидохме при до 21 годишни, което това беше доста силна надпревара. И аз бях много изненадана, че влязохме в тройката и като за първо състезание и такова начало, второ място си е доста добре. Еми, супер, следващата година пък да сте първи. Дай Боже! Сега предстои ли някакво друго състезание, на което да участвате? По принцип, трябваше сега средата на ноември да има в Русе. Там е доста грандиозно международно състезание. Международно. Миналата година също бяхме в тройката и много години съм била финалистка на това състезание. Mm-hmm. Как се казва то? За какво състезание ами, точно? Ами, международно купа Русе се води. Но понеже сега с този вирус много се объркаха нещата. Ами как тренирате при този вирус? Нали трябва да спазвате 2 метра разстояние, метър да, по-надам, как ви тренирате от разстояние? Ами точно това е, че по принцип сега затвориха залите. Да. И ние в момента не тренираме, може би от около 2-3 седмици насам. Да. То до преди седмица да беше топло. Така... Ма то не пречи да тренирате не, от вънка, не пречи, ни лято сме тренирали така в едни паркове. Да. Смисъл беше си доста готино. Но точно в момента, нали, не тренираме. Но по принцип, когато имаме състезания, аз ходя в Стара Загора за по 2-3 дни преди добре, състезанието. Добре, как ходиш на училище? Ти отиваш в Стара Загора няколко дни, седмица, да, 2-3 точно на... това е, че ми се налага доста често да отсъствам и пропускам както уроци, така и много други как ангажименти. Как ги налагаш? Къде учиш ти? В френската съм, с втори език английски. Доста ми е сложно, защото когато имам състезания, пропускам може би около седмица. И когато се върна, трябва хем да продължа с тренировките, да надграждам за следващото състезание, хем да наваксвам изпуснатото от другите неща. Коя ти е гласната в
училище. Галя Зафирова. Трябва да си много благодарна на нея, че е разрешава да отсъстваш толкова много време от училище. Тя ме разбира наистина и много пъти ми помага. Как възприема там? Така се пак ти си звезда в училището. Как те възприемат? Ами честно казано, аз не обичам да съм център на внимание. Ти не обичаш, ама... И не обичам да говоря толкова за нещата, които правя. Смисъл, дори да постигам някакви успехи, аз предпочитам да си ги запазя за себе си. И ако хората вече са наясни и ме попитат нещо, да, ще отговоря, ще говоря за това, но така да започна сама тази тема, не се е случвало. Сигурно имаш привилегии сега, нали? Нещо, ако сгафиш там, нали... посмекчават, нали, место те накажат повече сериозно, така, нали? Ами, зависи. Зависи. Не толкова лесно. Добре, нали, шегувам се. А сега, ти имаш треньор. Той има треньор. Да. Ако единия иска едно, другия друго, как намирате разбирателство? Ами, точно това е, че трябва примерно да си... Примерно на състезанието, какво да правите, какъв танц да изиграете, ами да кой кого да хвърля, да мята там налево надясно, предвид, да се върти. Да, имам предвид, че трябва да си много гъвкав, да умееш всякакви фигури, да влизаш от едно движение в друго и последствие... Преди състезанието могат да се сменят много неща. Един треньор да ти е казал едно преди две седмици и преди състезанието да тренираш другия треньор. Той да ти е казал съвсем различно. И точно това е, че ти трябва да бъдеш много, как да ти кажа, вече професионален, професионалист, за да знаеш, че това са нормални неща и да се справиш, както се казва, естествено с тях, да свикваш бързо, да влизаш от едното в другото. И да. Честно казвам, на мен вече не ми прави впечатление. Браво. А отказвали ли сте нещо в името на танците? И ти, и той, нали? А, определено много неща. Мога да кажа, че аз като бях по-малка, пред няколко години, аз си мислех, че дори е доста несправедливо това, че моите връстници се забавляват, излизат на кафенета, на дискотеки, ти събират се. Ти тренираш у вас? Да, аз съм 24 часа в залата, ходя на състезания, определено нямам време толкова за приятелите си, дори за себе си, да си почина просто. И това някак си ме караше да се чувствам по-различно от другите и много често аз съм се питала, добре, заслужава ли се всичко това, което правя в името на танците? Един ден всъщност ще се струва ли? И много години бях ето така 50 на 50 и не бях сигурна, но в момента гордо мога да заявя, че съм много щастлива, че не съм правила това, което са правили моите връстници преди години и съм станала доста по-дисциплинирана и имам доста по, как да кажа, примерен живот. И това е добре, пък и най-малкото спорта си е здраве. Така, да, че и учи на много определено. И дисциплина, учи на много неща и тялото да изглежда добре. Нали, сега ти си малка, де, но да. Ще усетиш резултата от това, че си спортува, като отидеш по-нагоре определено, годините. Определено, да. Какви са ви амбициите и на двамата за следващата година, 2020-та? И само да ни пропусна, понеже, за съжаление, тая кофти ситуация 2-3 месеца, март месец, когато ни затвориха, ти как тренирахте? У вас вкъщи? Ами всеки си правеше физическа подготовка вкъщи, колкото е възможно. Хващаш баща ти и почваш с него да си танцуваш. Да, беше много забавно. Понеже съм в една стая с брат ми и той постоянно ми викаше, бе, ти си луда, спри се малко. Той е по-малък от тебе? Не, той е по-голям. Ей, иначе ето имало си партньор, с който да танцуваш. Да, той ме снимаше и трябваше да изпращаме клипове на треньорите, какво правим. И ето, те ни казваха грешките, пращаха ни упражнения и така, колкото е възможно, се грижихме, нали, за физическата си подготовка. Да. И всеки си правеше някакви неща. Еми, супер, значи добре се получавало, било и забавно. Да, забавно беше определено. Еми, трябва да се нагаждаме на тази ситуация, няма как... Знаеш ли кое е следващото състезание, в което ще участваш? Нали, това, което спомена за Русе, нали, то отпада, но има ли изобщо такива, които... Ами, се състоят. За момента е доста притеснително, защото ние не знаем за къде да се готвим и не се знае нищо за напред. В близък план дори не се знае. И аз мисля, че в рамките на няколко месеца може би няма да има състезания, но нищо не се знае. Ще видим, нали? Дай Боже да има пък. Но за сега ще гледаме колкото е възможно да се готвим, нали, все пак да не губим форма и когато започнат, всичко да се върви като по-нормално. Как протича един ден? Тренировачен.
и тренировачен, и нетренировачен, втората в България по спортни танци. Изглежда чудесно, нали те, уважаемите зрители виждат. Един тренировачен ден като цяло е доста натоварваш, защото ние сме от сутрин до вечер в залата. Когато ние нямаме състезания, нали, скоро, ние взимаме уроци с нашите треньори, които те ни учат на техника и доста неща, които са сложни. И след тези уроци ние трябва да стоим сами в залата и да ги упражняваме, докато не станат. Докато преди състезания е малко по-различно и може би една идея по-лесно, защото тогава ти си по-спокоен и някак си ти знаеш какво вече трябва да направиш. Това, което трябва да си научил, си го научил и просто го повтаряш. И точно тогава ти трябва да се съсредоточиш върху това, да не се вглъбяваш в детайлите и в грешките, а точно обратното, ако има някакви проблеми, ти трябва да ги прикриеш възможно най-добре сценично. И треньорите винаги са ми казвали, както го направиш в залата, така ще го направиш на състезанието. И тогава ти мислиш реално как ще изглеждаш, нали, на дансинга, да, на паркета, и мислиш относно, нали, външния вид повече, отколкото тези детайли, които трябва преди да мислиш. Аз това ще да кажа, ако примерно един я направи гав, другия може ли да го позамажа така малко? Да, определено. Да не се това види. Това е една основна част на тренировките, когато нямаме състезания, да, и ние трябва да се научим това да го замазваме, защото понякога стават гафове. Няма как, хора сме. Не може, така, ти не грешиш, защото си некадърна, просто ние сме хора и се случват тези неща. Какво сме изчастни, съм правил гафове тук, като си водим предаване. Неизбежно е понякога. Няма как, случват се тези неща, хора сме, не сме роботи. Добре, а я кажи някой гаф, който се е случвал на състезание. Пък може и на тренировка да видим. Ами, например, когато ми направят хореография няколко дни преди състезанието. Mm-hmm. И в залата... Кой прави тази хореография? Треньора? Да, треньора, да, треньора. Нали, преди състезанието тренирам. Уж я знам, нали, няма какво да объркам, няма какво да стане. И отивам и като ме удари един адреналин и тая емоция, която наистина е неописуема. И ти просто забравяш всичко. Бяло петно. И имало моменти, когато аз излизам на паркета, има толкова силни двойки и аз само като видя паркета забравям всичко, наистина, от притеснение и седя. Обаче факт е, че когато тръгне музиката, тялото си знае, то си помни. Може нормално в главата ти да е каша, но тялото знае какво да прави. Въпросът е тялото да знае какво да прави. Тя главата, че е каша, винаги е каша, то е ясно това. Така. Добре, този танц, този спорт, освен че е красив много, то е видимо. Вие така сте много близко, нали? Имате добри така. Не може да се случи нещо, примерно, да се харесате двамата? Или пък ако ти си имаш приятел, той как го възприема това? Сега там някакъв друг танцува с приятелката ми, нали, прегръщат се, въртят се, там и това. Ами това по принцип е основен проблем в спортните танци, защото когато тренираш с момче, всички си мислят, че имаш нещо с него, но това не винаги е така. Например, аз с моят партньор съм си най-добра приятелка, никога не е имал нещо повече между нас, ние се разбираме прекрасно. Има, но... да, ме ти го обяснява и на другите. Да, как те, да го виждат, как другите се гледате, как, да, се мятате, как точно се въртите, ма това всичко е спорта, нали? Не всеки би го разбрал това нещо и точно това е проблем, защото не всяко момче би било готово да бъде с момиче, което танцува с момче. И така, много и обратно, малко са да момчетата, които биха направили компромис и биха го приели една идея по-нормално от другите. Е, ти ако не се занимаваш с този спорт, ще го възприемеш ли твой приятел да се врътка там с някоя красавица? Е, ми честно казвам, не. Е, ми също това, така че... Така е. Трудно е. Разбираемо е. А ако в първо двамата единия хареса, другия пък другия не го хареса, ами, и почна да се появяват някакви други, да, чувства. Да, имало и такива моменти с стари партньори, например, или, нали, и мои близки приятели. И но според мен не трябва да се бърка професионалното с личното, защото... Абе, то не трябва, ама като, да, залупа тук е. Така е, защото определено понякога е много сложно да се намериш твоя човек като партньор и ако го изгубиш заради някакви подобни неща, е доста жалко. Еми така е, но не знаеш какво така ще е предложи. Но трябва да се съдбата правят компромиси именно заради това. Еми така е, сега то трудно може да устоиш на красиви дами, както ти и много други. Така, нали, шегата на страна,
ти си сериозен човек, занимаваш се с този спорт сериозно, постигаш успехи и съм сигурен, че ще постигнеш още успехи. Сега нашия оператор ще го помоля тук да покаже, това са част от лентите, които си спечелила на... На два конкурса. Два конкурса. Единия, който беше в Бургас Мис Казино, нали, поради обясними причини, не мога да спомена името на казиното. Лице на публиката си била избрана, лице на... Гримьор, не мога да видя името, тук, ако можеш да им помогнеш. На Ива Петкова. Ива Петкова, тя от Бургас предполагам. Да. Чудесно. Това е Мис Казиното с короната и това е където си участвала на Мис България. Тук и представя моя град, Бургас. И представяш Бургас, а пък това е второ място от състезанието, което се проведе в София. София. Националното първенство, второ място. А, я да видим какво пише тук. Мога ли да видим? Да. Ей, то е много хубаво. Държавно първенство по възраст. А, по възраст. Ти да, следващата година ще тиш на другата възраст. Ами, докато не навърши 21, аз съм в тази възраст. Е, значи имаш време, още 3 години. Така, и понеже времето ни притиска, ти смяташ ли се занимаваш с сериозно и с другото ти предизвикателство, с конкурсите, изобщо? Ами, честно казано, за сега не съм се насочила толкова сериозно. Тези два конкурса бяха като на шега. Просто исках да видя какво е, да изпитам тази емоция и да се запозная, нали, с тази сфера, с хората в тази сфера. Беше ми интересно. Но за напред не мога да кажа какво ще се случи. Дай Боже, нали, да продължа. Но за сега по-скоро на преден план са ми повече танците. И училището. Да, и училище, не говоря за двете да неща. И да, определено. Надявам се, нали, всичко да е наред с тебе, защото хубаво е да няма контузии. Знам, че е неизбежно понякога, но хубаво е да няма. Ти имала ли си някакви сериозни контузии? Ами да, точно края на лятото си бях изкълчила глезена и бях разтегнала връзки. И може би месец някъде лежах в нас. И тогава не можеш да отидете на състезание, не те тренирате. Да, не можех да тренирам. И това се случи на един тренировачен лагер лятото, докато бягахме. Но правиш се... Докато бяга по твоята партньор, така ли? Не. Бягахме на плажа всяка сутрин, имахме физическа подготовка и там се случи това. Но да, неизбежно е, така че... Еми, случва се, няма как. Всеки спортист не може да няма някакви контузии. Дано да са по-малко и възможно най-леки. Благодаря ти, че отдели от ценното си време, нали, както разбраха нашите зрители, си много заета. Надявам се на следващите състезания да постигаш пак успехи. Желая ти много здраве също, благодаря, защото е много важно. Най-вече. Така, уважаеми зрители, аз отивам с Ивайла да потренира малко, пък защо не мога да и стана партньор в следващото състезание. Вие не отивайте никъде, защото със следващият ни гост ще си говорим как да се грижите за кожата си. Кой е той, ще разберете след рекламите по телевизия канал. Тракийски университет Стара Загора. Европейско образование за професионална кариера по специалностите хуманна и ветеринарна медицина, педагогика, зооинженерство, агрономство, аграрно инженерство, икономика, техника и технологии, екология и други. Гарантирано настаняване в общежитие и за всички студенти стаж и обучение в чужбина по програма Еразъм Плюс. Информация за предварителните кандидат студентски изпити на сайта www.uni-sz.bg. Тракийски университет Стара Загора. Път на младите хора към успеха. Най-добрата станция за музика. Мая. Бургас 103.9, Варна 96.4, Шумен 105.4. Радио Мая. Дами и господа, вие сте с Медик. Както ви обещах преди рекламите, ще си говорим за как да се грижите за кожата си. Добър вечер, казвам на Деница Янкова. Добър вечер. Сега е зима. За всички знаем, че е студено вънка. Особено в Бургас има и вятър. Лицето изсъхва, кожата изсъхва. Какви съвети бихте дали на нашите зрители да се грижат? Както мъжете, така и жените, пък и по-малките деца, които по цял ден са навънка, играят и се радват, ако има сняг, нали? За съжаление, тук няма много. През зимния период кожата изисква по-специфични грижи заради студа, ниските температури и точно както каза вятъра. Затова е необходимо по-богата грижа, по-ефективна, по-богати кремове да се използват,
Летните кремове и леки хидратиращи са крайно недостатъчни през зимния период, защото влагата намаля в кожата, кожата изсъхва, може да се получат различни проблеми, като дерматити и зачервявания. Също така може да стане и по-чувствителна. Нужно е да се използва по-богата козметика, редовно, сутрин, вечер, по-богата на витамини, хидратация. Аз това щях да питам. Примерно сутрин се събуждам и как почва грижата ми за лицето? Нали? Освен, че си измиваме лицето с вода, нали, горли, това, нова, после какво правим? Добре е да се измива лицето с топла вода, защото студената свива кръвоносните съдове, така кожата става още по-суха. И зимата е лято, е хубаво да е с по-топличка. Да. Ако е по-суха кожата, е препоръчително да се използва тоалетно мляко. Ако е по-мазна кожата, има различни видове гелове, с които да се подготви кожата. И е хубаво след това, след почистване и измиване, да се нанесе крем за това лице. Това и за жените, и за мъжете. Няма значение. Препоръчително е, да. Добре. Последните години мъжете също наблягат на грижата за кожата си, като използват кремове за домашна грижа, също така посещават салоните. Ами това е добре, щом и мъжете са почнали. По принцип всички знаем, че жените, нали, те, ако могат цял ден да са в салона, така е. Им е най-добре, но мъжете се радвам, щом и те са почнали да посещават салони. А кое е това нещо, което предизвика така повече старение, по-бързо да застарее една кожа? Как? Много са факторите за състаряването, преждевременното състаряване на кожата, неправилната грижа или липсващата такава. Времето, слънцето е много голям фактор в състаряването на кожата, затова през летния сезон е много важно да се използват хидратиращи кремове, а също така и защита от ултравиолетовите лъчи, т.е. да се ползват кремове с фактор, които да предпазват кожата от тези лъчи, които предизвикват състаряване, пигментации, после цяла зима ние се борим с премахването на тези пигментации. Дамите в стремежа си да направят хубав шоколадов тен, доста често пропускат този факт. Понеже нали, заговорихме и за лятото, имаме морето, солената вода пречи ли на кожата? Не, по-скоро слънцето вреди повече, отколкото солената вода, затова е много важно. Пак с тези кремове с УВ защита, пак се прави тен, просто те отблъскват вредните лъчи. В басейна пък хулта, има хлор там пък. Да, там хлорта допълнително да пресушава кожата, затова е нужно просто да се нанася сутрин и вечер хидратиращи кремове. Какво да правим, като ни е хубаво цял ден да стоим в този басейн лятото на 40 градуса отвънка? Хубаво е, просто може да се нанасят слънцезащитните кремове по-често, да се слага шапка и след като излезем от басейна е хубаво да си измиваме лицето и кожата с чиста вода, за да премахваме хлорните натрупвания. И ми, уважаеми зрители, ще трябва да се жертвате. Няма как. Що ми искате да седите цял ден в басейна, лятото, пък и зимата, той има много закрити басейни. Сега, има много мазна кожа. Колкото и често да я почиствам, ми се струва, че става все по-мазна. По-мазна какво? Мазната кожа е характерна с по-разширени пори, повече отделяне на себум. Това е едно лъщение на кожата. Много е важно тази кожа да се почиства редовно. Под почистване имам в предвид да се ходи при професионалист, да се почистват себума или нечистотиите от порите. Защото това е, събира се мърсотия, която след определен период от време започва да се образуват бактерии, така могат да се стигне до възпаления и затова е нужно при едни по-мазни кожи на всеки 30-40 дена да се посещава козметичния кабинет, да се почиства кожата и след това професионалиста според нуждите да препоръча правилна домашна грижа, която ще облегчи състоянието и ще спомогне за по-добрия външен вид на кожата. А и обратния вариант, пък когато кожата ми е изключително суха?
Сухата кожа е... Кой е по-лесният вариант? Сухата или мазната? За мен мазната кожа е по-лесният вариант, защото сухата кожа е доста често съпроводена с много неприятно усещане на опънатост, на сърбеж. Клиентките изпитват дискомфорт, има клиентки, които не ползват правилната грижа и изпитват постоянен дискомфорт, получава се едно залющване, затова трябва да се съобрази, да се допита до техния козметик, да ги насочат към по-богати кремове, които да хранят кожата по-дълбоко. Съответно, козметика може да препоръча различни видове процедури, които да се насичи кожата в дълбочина, защото кремовете, домашната грижа е крайно недостатъчна да се справи с една суха кожа. Като казваш богати, имаш предвид като пари богати или на съставки не, богат? Не, задължително богат на състав, да. Като богати кремове, да има повече процентно съдържание на съставки, като през летния сезон хиалуроновата киселина в кремовете е доста силен хидратант, а през зимата е необходимо да се ползват витамини, които са по-мазнички. Добре. Лятото, зимата по-точно, извинявай, от вятъра, много, на много хора съм видял, че им се напукват устните и те от това близане пък още по-лошо става. Какъв съвет можем да им дадем на тях? Какво да правят, за да не се стигне до това напукване на устни, защото наистина много гадно. Те направо стават рани. Да, на някой. Има различни балсами, които да предпазят устните от пресушаване. Също от време на време може да се ексфолират, за да се премахват тези мъртви клетки, да се заглади, за да се загладят устните и след това да се нанесе пак някакъв балсам, който да хидратира и да поддържа кожата по-мека. Сега един въпрос искам да ти задам. Преди тази ситуация, която за първи път изпадаме с хигиената специално, нали, много хора ревнаха, бе сега видиш и ми кажете как си мия ръцете. Обаче се оказа, че българин малко с хигиената не е много в час. Добре, че сега, нали, се научиха малко да си мият ръцете. Това не пречи ли тия мръсни ръце, да бараш неща навънка по улици, ако си в автобус, дръжки, това най-после лицето бараме. Това е разбира се, много че вредно. Не е препоръчително. Съветвам винаги моите клиентки да не си пипат лицата изобщо, особено ако е правена някаква процедура, ако е нанесен някакъв продукт, точно поради този факт, защото пипаме различни повърхности, различни бактерии и тези бактерии се пренасят на лицето. Не е препоръчително изобщо да се пипа лицето. Няма да си пипате лицата, колкото да искате, уважаеми зрители. Така е по-здравословно за вашето лице и кожата. А според тебе колко често е хубаво да правят пилинг? Пилингите са много хубава процедура за през зимния период, които обновяват изцяло повърхностния слой на кожата. Тоест, чрез пилингите може да се постигне много хубав ефект, дългосрочен, да се озари кожата, да се премахнат финните линии, пигментации. Всъщност, зимата е периода, в който ние може да се погрежим по-добре за нашата кожа и да премахнем вредите от след летния сезон. И то не е ли вид като маска или бърка? Не, много е индивидуално. Пилингите съдържат киселини, които са различни видове. Има пилинги с коктейлни киселини и е много индивидуален подходът към всеки клиент. Според това какви проблеми има кожата, за какво искаме да се борим, дали мазна кожа, дали акне, бръчки, пигментации. Те са точно определен брой процедури се правят. Протоколът е индивидуален за всеки клиент. През точно определено време много е важно да се спазва. Кое е по-хубаво, пилинга или маската? Пилинга, киселените са доста по-дълбоко, навлизат в кожата и обновяват повърхностния слой. Маската е по-скоро да подхрани или да примахне излишния себум и да стегне порите. Маските са доста по-повърхностни, отколкото пилингите. Значи да разбирам, че през зимата е по-хубаво пилинга. Да, маски можем да правим зимата и лятото, според нуждите на кожата. Маска, след всяка една процедура, може да се завършва с маска. Като може да се направи някаква лека хидратираща процедура, да се сложи серум и след това да се запечата с маска и така според нуждите на кожата се избира всичко и кожата става по-озарена, по-еластична. Еми това е чудесно. А всичката тази грижа за лицето и кожата като цяло колко години мога да ни смутнат? Примерно ако съм на 40, мога да стана на 30. Може с правилна и постоянна грижа. Целият процес на
остаряване на кожата се забавя. Ние няма как да го стопираме, но можем много да го забавим. Е, да, ясно, че за забавяне. Трябва си домашна грижа, правилна, постоянна, както и посещението при професионалист, като едното поддържа работата на... Ема много хора пък си мислят, че сами могат да се справят и вкъщи си мацат. Няма как, защото домашната грижа е доста по-лека. Ние работим с апарати, с доста по-концентрирани препарати, навлизат по-дълбоко и грижата става доста по... Да, знам, по-късно в разговора ще не споменеш за тези процедури. А храната, която приемаме, тя оказва ли влияние за кожата? Да, всъщност храната оказва най-голямо значение за кожата. Всичко, каквото приемаме, се отразява върху кожата, така както при една по-мазна кожа или кожа склонна към акне, там е задължително и препоръчително да се избягват бялата захар и бялото брашно, защото те хранят, особено акне, затова в тинейджерска възраст на тинейджерите им се препоръчва да изключат тези неща и пакетираните продукти, когато, защото това много изостря. Когато предстоят баловете, там е страшно, предполагам. Да, сигурно да. По цял ден за при вас. Да, молете само, се, оправиме, че бала ми прави идва. Много добро впечатление, че в последните години родителите започват да водят децата си, момчета и момичета. И искат. Защо да трябва ги... родителя? Не трябва ли детето само да защото, само родители, то още не разбират? Според мен, не. Родителя трябва да го насочи първоначално и да му да покаже как да се грижи правилно за кожата си и съответно те си изграждат навици в годините. А на каква възраст е хубаво да се почне? Да се отцапят на 10 години да оправя пилинг? Много е различно. Пилинг не, но при тинейджерите е добре да се започне с редовни почистващи процедури, защото те са по-склонни към отделяне на себум, оттам се възпаляват, стават акнета, те чоплят. Допълнително храната при тях е много важна и могат да се влошат значително състоянието на кожата. Могат да се оставят белези и после това става много трудно за правене. Сега, много мои познати, когато разбраха, че ще ме гостуваш в предаването, искаха да те питам един въпрос. Става въпрос за премахване на масните натрупвания и целулита. Третиране на бръчки. Предполагаме не само моите познати, и много други хора се вълнуват от това нещо. Да, към този тип процедури има доста голям интерес. Особено пролетта, дамите се подготвят за летния за сезон. Да, трябва да изглеждаме добре. Става доста интересно, само че само с апаратна процедура няма как да се постигнат нужните резултати. Нужно е да се съобрази с правилно хранене, с спорт. След това ние само допринасяме да се случат по-бързо резултатите. Сън да има, спането предполагаме много важно. Също да, нощното спане. Да, само сън не може да се замени. Алкохола предполагаме, той прече. Да, цигари, алкохол. Цигарите, да. Това всичко оказва влияние върху кожата. И така спомага се с тази кавитация да се изхвърлят ненужните мазнини, но е много важно след това клиентката да поддържа резултата вкъщи, т.е. да ограничи някои храни, да наблегне на спорта, повече вода и така. Добре, как можем? То предполагаме различно, де ако си на 20, 30, 40, 50 и така нататък, грижата за кожата е различна, предполагам, нали? Да, различна е грижата за кожата. Колкото по-възрастни ни ставаме, толкова повече ни се увеличават шишетата и кутийките на нощните шкафчета. Нужна е по-чести посещения при професионалист, по-правилна грижа, използват се по-агресивни процедури. Една млада кожа на 20 години няма нужда от чак от толкова, има нужда от един крем хидратиращ и от време на време почистване според пак зависимост от кожата. Добре, аз споменах по-рано, че правите интересни процедури. Може да споменеш някоя от тях? Да, една от любимите процедури на повечето клиентки е радиочастотния лифтинг. Това е много приятна процедура, апаратна е, нарича се още лифтинг през обедната почивка, защото е като процедура е бърза, приятна е, става едно затопляне радиовълните. Колко затоплят минути? Около 40 минути. С подготовка, с маска. И ако ги така помасажираш малко, да, те са като на начин. Това е така нареченото загряване на пластовите в дълбочина. Оттам се стимулира производството на колаген, уплътняват се колагеновите нишки, стяга се контура, заглаждат се линиите и за 40 минути
са като нови, няма ги познаем. Значи искам ти кажа, че целият екип на телевизия канал, но в обедната почивка ще са пред теб. Изглеждат като не мога ги върнем оттам. Е. Ще им хареса. Така, ами сега ще ти задам въпроси на нашите зрители. Уважаеми зрители, сега ще задам вашите въпроси, които задавате в нашата Facebook страница Medic TV, предаване за здраве и красота. Първият въпрос на нашите зрители е: заспиването с грим вреди ли на кожата ми? Да. Ако много съм се върнала от дискотека и ме мързи, защото съм припил доста често или припила се случва и си лягам. При по-младите двойки. Да, много е важно почистването на лицето вечер, след като се приберем, дори да нямаме грим. Има замърсявания, които се отлагат. А, говорим и за мъжете, нали? Сега да не ги повтарям специално жените и мъжете, само, че, за всички. Да, мъжете нямат навик. Да, нямат навик. При тях е трудно да се научат да използват кремове. Да, обаче пък при жените сякаш се личи повече, ако едно лице, да кажем, в случая не е така поддържано, както при мъжа. При мъжа малко сякаш по-не си личи така толкова е, много. Така е, защото са намесени доста фактори в женската кожа, от ранното използване на грим, прикриването на белези, всъщност става едно слагане на пластове с фондютени пудри и така се влушава и непочистването след това на кожата се влушава още повече. Сега, следващия въпрос, аз мисля, че отговорихме на него, честото пипане на лицето с ръце, то вече то е ясно. Ясно, че не е окей, особено ако са мръсни или цял ден си купал на двора. Така, следващия въпрос на наш зрител е: дълги душове с гореща вода полезни ли са, вредни ли са? Не е препоръчително да се къпи човек с гореща вода, за кожата не е добре, защото тя изсъхва, може да се получат и различни раздразнения по кожата и дерматити и така. Като споменах сега гореща вода, в много спа центрове там, нали, има и сауни, ледени стаи, сауните действат дъждове, по различен начин. Е тази горещина спомага за изхвърлянето на токсините от тялото, така тялото се чисти и е добре, който е здрав, да редува топло със студено. Всъщност това е за здравословното състояние, за укрепване на организма, един вид. А на лицето не играе ли роля? Пак там не оплъва ли малко? Опъва, затова не се прави често. След това е задължително да се обработи, да се нанесе някакъв по-богат крем, за да се подхрани кожата по-дълбоко. Така, понеже ние в Бургас имаме тази възможност да ходим и на Лугата, Као имаме също. Не смятам, че за лицето тази кал и луга. За кожата, не само за кожата. Лицето, да. Да, за кожата. Аз лично не съм без посещавала. Без главата, значи от тук надолу. Да. Аз лично не съм посещавала. Знам от мои познати, че след това кожата става много гладка. Солта ексфолира кожата, примахва мъртвите клетки, така се заглажда. Става, раничките но не смятам, бързо зарастват. Да, но не смятам, че е добре за кожата. И пак зависи от кожата. Ако една суха, изобщо не е препоръчително, ако кожата е суха, да се слага, да се мажи лицето. И предполагам, те минават някаква консултация при вас, нали, какво да правят? Съмнявам се специално за лугата. Не за лугата, говоря като цяло за грижата на лицето, какво да направя сега. Да, и така, но има не... Да. Слушат ли ви вас? Боря се Ходен с казва. Това. Като им кажете нещо, изпълнявай го това, не ставаш винаги. 9 часа, мажеш това, в 11 часа това, 12 часа това, 13 часа. Най-голямата ми борба, откакто съм започнала тази професия, е да науча дамите, да, и не само дамите, да си предпазват лицата от слънцето, защото всъщност това е най-големия вредител на кожата. Както казах по-рано, най-много може да се стари кожата от прекомерното стоене на слънце без защитни средства. Ами, за съжаление, българина, когато му опре ножа, тогава предприема някакви мерки. Така понеже е. Времето ни притиска, нещо финално, така, някакъв съвет за края на вашето гостуване да кажете за който иска да има хубава кожа. И много е важна правилната поддръжка на кожата, може в домашни условия да се почиства и да се използва правилната козметика. Благодаря ти, че гостува при нас. Знам, че си много заета, много си търсена, пълен ти е графика. Наистина много ти благодаря, че отдели оценното си време. Уважаеми зрители, аз отивам да си почистя моето лице. След рекламите ще ми гостува първата кралица на Бургас. Коя е тя, ще разберете само след малко.
Салон за красота Стайко Кошничаров. Професионални фризьорски услуги. Грижа за доброто ви самочувствие и настроение. Салон за красота Стайко Кошничаров ще ви посрещнат като гости и ще ви изпратят като приятели. Салон за красота Стайко Кошничаров се намира на улица Гладстон 71. Салон за красота Стайко Кошничаров. Телефон 0888 239 689. Уважаеми зрители, ако искате да гостувате в предаването, може да ни пишете на Facebook страницата Медик TV предаване за здраве и красота или да ни се обадите на телефон 0886 430402. Добър вечер, уважаеми зрители. Вие сте с Медик предаване за здраве и красота. Добър вечер, казвам на Александрина Цветкова. Добър вечер. Благодаря за поканата. Моля, аз също благодаря, че прие нашата покана. Знам, че след броени минути заминаваш за София. После ще разкажеш къде отиваш. Ти си първата кралица на Бургас. Да. Мис Зопъл си. Работиш с едни от най-известните брандове в света. Мотел си. Първа подгласъчка на Мис България си. Как успяваш всичко това нещо да го съчетаваш? Всичко стана много случайно. Никога не съм мечтала или желала да бъда в модната среда, нали, като по-малка. Напротив, исках да стана пластичен хирург. Сериозно? И да се занимавам с медицина, да. И съвсем случайно, постоянно започнаха да ме търсят за конкурси и стана това с Мис Зопо. Добре, ти как реши? Кое е първото? Мис, това е кралица на Бургас, първата кралица. Зопо, а, Мис Зопо е първото. Как реши да участваш на него тогава? Защото, нали, те хубаво те търсят, ама аз знам, че е един от най-търсените модели и в България, и в света. Знам, че и в Америка по-късно ще разкажеш за това, но как реши да участваш, нали? Защото те, за да те търсят, трябва от някъде да са те видели. Сами шо ли ме търсят? Ами, в социалните мрежи, то е много лесно да видиш някой хубав ли, не или хубав, нали, покани ли съм и така нататък. Точно това лято 2013-та, нали, те и преди това са ме канила. Ти отказваш, защото... Да, аз отказвах. Тук, бе, аз точно да не така. Съм някакъв вчера школа, тук мис Славейков или... Да, аз отказвах, нали... обаче това лято бях наказана. Защото... Наказана? Да, от майка ми и баща ми. А да отидеш? Това ти е наказание? Не, бях наказана да не излизам. А. И съвсем случайно реших, нали, да ги питам. Те ми казаха, че 3 дена трябва да съм там. В Сузопо, нали? Да. Подготовката е 3 дена за конкурса, абсолютно всичко. И аз се викам, добре, ще питам на майка ми и баща ми. Те сигурно ще ме откажат. Защото си наказана. Да. И аз ги питах и те ми казаха, да, аз изобщо не очаквах. Отидах там, нали? Това ми беше първата изява на сцена, така нататък. И вече, нали, награждаването. Първа, нали, втора, трета, всичките ги казват. Вече идвам за първата и да обявят. И ти си викаш, о, мен, ма няма, аз никъде нещо, да си хубава. Не, нищо не си казвам, но в същия момент поглеждам майка ми и баща ми в публиката. И майка ми прави така, айде, да се тръгваме. И в същия момент първата победителката, Александрина Цветкова, аз не можах да повярвам. И от тогава започна, нали, моята кариера на модел. Тогава стана първата кралица на Бургас, така ли? След него, да? Не, станах първата кралица. А иначе с Зопол съм първата Мис Зопол на новия век, защото на предния век е имал вече конкурс. Ти си малка, ти си още на 17-18 години. Имаш първа... Да, благодаря. На 23, но все пак. Е, изглеждаш толкова млада сега. Как поддържаш тази фигура? Какво се занимаваш цял ден? Не кажи. Какво правиш? Тренираш? Ген. Ген? Да. Бе, едва ли си е само ген? Сигурно и тренираш. Не тренирам в момента. Лягаш си в 10, ставаш в 8, бягаш по 2-3 часа. Не, в момента по никакъв начин не тренирам, няма да лъжа. Гюляйски начин на живот, водиш, била така ли? Била съм гимнастичка, художествена гимнастика. Не бързай за прости, аз съм ги написал, знам, че си била тренирала си художествена гимнастика. Да, и много спортове съм. А сега тренираш ли още художествена гимнастика? Преди години, защото тренерката ми замина за Канада. И аз се отказах. Лошо. Сега можеш да си някоя звезда. Може, на световната сцена по художествена гимнастика. И с това, което правя в мета, се задоволявам достатъчно. Така, я кажи, как
първата кралица на Бургас почиства океани и морета? Плажа. Това е един проект, който засних с един така много приятен екип в Барселона. И е просто под зимето да се чистят океаните и моретата, защото в момента положението е много тежко. Изчисти ли го? Еми, аз наистина, както се вижда в снимките, сега чували, но се хвърлям такова. Но нали сега винаги след себе се чистя, нали не съм ходила специално да чистя плажа. А къде плажа. Това, тези снимки, къде са да чистиш Испания. Плажа? В Испания са. А Бургаския плаж няма ли да го почистиш? Не, но ние на тебе разчитаме. Апелирам към всички хора да чистят след себе си, както правя аз, така и всички. Не е нужно нали, всички да тръгнат да почистват, но да чистят след себе си, това смятам, че е достатъчно. Чистете, разбрахте ли? Александрина Цветкова ви призовава да чистите Бургаския плаж и изобщо целият плаж на България. Не само то, дори не става за плажовете, става въпрос за като гори, цяло, да. Поляни и така нататък. А сега да не ходиш да чистиш и гори? Не. А, добре. Така, твоите приятели те определят... А, между другото, преди да кажа това, ти в България си известна като Александрина Цветкова, да. А в Америка си Аля. Не само в Америка, по целия свят. Целия свят. А откъде идва това Аля? Ами... Кой го измисли това Аля? Така майка ми и баща ми казват Галена, Бебе. Аля. Аля, да. И моята главна менеджерка хариса това име и казва, коя че това е. Радостина Иванова се казва. А тя е българка? Не помисли, да. Че е от чужбина някоя? Не е българка, тя ми е главната менеджерка. И тя ти вика Аля? Не само тя, всички... Как ти харесва повече? Ти вика Александрина или Аля? Аля, Александрина. Аля. Така е малко по-аля. По-скоро, никога... защото е по-кратко и е по-лесно за запомнене. Ами да, аз малко се обърках. Александрина, да, Александра, Александрина, да, разбутуваш, да. Аз да се умотам. Така, твоите приятели, нали, освен това, че те разпознават като Аля, ти си работиш модел, висока, стройна, с буйни скули и без капка грим. Е, сега имам. Сега имаш малко, защото си спава до 1 часа. Не. Ръст 176, бюст 83, талия 60, ханш 87, очи кафяви, коса кафява, обувки 38. Да. Така ли е? Да, така е. Е, мерките понякога са минат. Отиват надолу повечето пъти. Сега в карантината 3 месеца сигурно са отишли нагоре. Не. Как тренира? За жалост не става така. Аз, нали... Никога не съм имала проблем с килограмите. По-скоро, ако съм имала проблем, е, че съм прекалено малко килограми. Но... Ага, значи ти трябва да качваш. Да. Имаш проблем с... Да, никога не съм трябвала да свалям. И ми значи, това е добре, защото да. Много хора пък има проблем. Дори една хапка да хапнат, качват много. Пък ти колкото искаш седеш, перфектни мерки. Да. Това ли са перфектните мерки за един модел на световно ниво? По принцип са 90, 60 и 90. Но смятам, че моите са перфектни. Да, защото как горло, да ги гледам си близко сега, плюс-минус там, 1, 2, 3. Ами да, важно е на външен вид, нали, всичко да е пропорционално и така нататък. Да изглежда добре естетически. Аз смятам, видях, че изглеждаш. Да, доколкото виждам, нямаш и някакви намеси хирургически, не, нямам... въпреки че си искала да станеш... Пластичен хирург, да. Баба ми много искаше да я направя на стари години. Еми пък, може и ти пък, като спреш с моделството, да станеш пластичен хирург. Може, ти до колко години има можеш, време. До колко години един в модел? В момента много си... Мога ли на 70 години съм модел? Може. А сега да моля да стана модел с тумбък? По, еми, ще рекламирам кифтета, кебапчета. Не знам, ако някой рекламодател повярва в тебе и мисля, че ще продадеш те... неговия продукт. Не, как да ги накарам да повярват? Те как повярваха в тебе? Нали? Аз защото... лично имам менеджери, които се грижат клиентите да могат да повярват в мен. Ама то едно е, то остави да повярват, ама нали трябва и ти да оправдаеш тези, това доверие, нали? То не аз е само имам да... портфолио и съм доказан професионалист. Еми, отварят хората, еми, значи, виждат ти ще какво ли? Мога и какво не мога. Ще ме научиш ли аз да стана модел там, да позирам, това, онова. Не смятам, ще че малко, това нещо може да се науча. Идва ти отвътре, нали? Mm-hmm. С времето, може би, научавам някакви неща, става ми по-лесно, сменям по-бързо пози и така нататък. Но самото излъчване, погледа, идва отвътре. Аз никой не ме е учил, сама съм се научила. Ми чудесно. А каква ти е била подготовката за... тези конкурси? Нулева.
нулева и стана първа. Ега ти кеп. Не, ми нямаш кой знае каква тези... подготовка, хореография, нали, за самия конкурс. Винаги има, всяко едно момиче, нали, къде трябва да вървиш на сцената, по какъв начин да застанеш, кога да се усмихнеш, първи, втори, трети, четвърти номер. Значи мога ме научи на тия как да вървя и аз, къде се усмихна, им, да се обзъбя. Да, това са, нали, на едно дете да му кажеш, трябва да вървиш по тая линия, ще върви. Случва ли се да са, защото много такива всички има прямо върви време, което са спъни, падни не, някакви такива. Не, никога не ми се е случвало. Винаги съм си го мислила, може да ми се случи, но до сега не ми се е случвало. А сега занимаваш ли се още с тези ревюта, конкурси? Да, ревюта. С конкурса? Да. Не. Не. Разграничавам се от тях. Това е моето достоинство. Аз съм маля, бе. Къде отидете ви, бе? Не, не, че под моето достоинство. Не бих казала, че нещо е под моето достоинство, просто. Нали, аз тези среди са ми вече чужди, разграничавам се от тях. Аз съм вече към модните среди, които са далеч от конкурсите. Нали, тези двете неща нямат нищо общо. Едно е да си красавица от конкурс, друго е да си модел. А защо си толкова красива? Аз ли? Да. Еми това майка ми и баща ми могат да го кажат. Ми ще ги покажа да ги питам. Също. Ти освен, че си толкова красива, си много търсена. Ами... Сега къде ще ходиш в София? Или за Америка ли заминаваш? Не, сега в София отивам до тайландското посолство. Посолство на Кралство Тайланд. И е супер, но ти беше на кантар дали ще ни гостуваш, защото до последно чакаш някъде да заминеш. Някакво ами да, снимки. Ами не, аз просто, нали, съм подписала договора в момента за Тайланд и чаках документите ми да станат, да мога да си изкарам визата. Визата ми е готова, купувам си билет и тръгвам. Не ти ли трябва някой, който да носи куфарите там, нещо да ти помага? Ами, не, аз, да дойде и аз, не за друго. Нали, също ги чекирам, на другото. Ще вземе нашия оператор също, той много иска да отиде в Тайланд също. Ето, сега не е позволено за туристи. Нищо да е след месец-два там, три, когато отпуснат малко мерките. Ще дойдем, нали? Може. Ще ти носим куфарите. Аз също съм и менеджер, мога да менеджирам някъде назад, но там. Да. Ти увреда някое участие. Имаш ли любим модел, на който искаш да подържаваш? Не, не подържавам. Искаш на тебе да подържава? Да. Аз на себе се, нали, възхищавам се на момичетата, които работят в тая сфера, на топ моделите и така нататък, но не желая да подържавам на никой. Искам... Къде ти харесва да работиш най-много? Насякъде ме харесва. Последно така, много пъти бях ходила в Париж и не ми харесваше, но сега, точно преди да стане това с коронавируса, бях март месец, февруари и март в Париж и така по един друг начин го погледнах този град и хората в него и много приятно ми стана, нали, това в Европа. Иначе в Дубай ми е много приятно да работя. Ти не знаеш къде да работиш, значи. Ма там е много гадно. Що ще ходиш в Дубай? Ами, сега ще обясня защо ми харесва да работя там. Защото всички модни брандове, не всички, да кажем 70%, Dolce & Gabbana, примерно, Tom Ford да, и така нататък. Да, имената много да не ги споменаваме. Извинявай. Да. Добре, всички брандове. Известните брандове, да. Да, известните брандове правят специални колекции само за арабския свят. А за тебе каква специална колекция са направили? За мен специално? Да. Не ако не са направили, ще направят. Не, време да направите има, за Аля. Има такъв, това е един цял отделен маркет, в който можеш да работиш, защото тук сега в Европа, нали, маркети и всичко си имат някакъв стил. Там стилът е съвсем различен. Аз, нормално. Много хора там са ме питали дали съм арабка и така нататък. В Европа ме мислят за испанка, португалка, бразилка. Имаш нещо смесено от някъде? Двамата ти родители българи ли са? Не. Не, аз, нали, ти казах, да. Че наполовина съм гъркиня. Ими, значи оттам може да идва нещо, някъде умешана. Да. Мешана с кара си. Но това е добре, пък виж, имаш предимство пред другите. В тая сфера това е... Сега, един въпрос искам да ти задам. Понеже аз преди да ми гостуваш, нали, поразгледах малко снимките си. Има много, доста така провокативни снимки. Тос фотограф... Кой? Който е? Как така?
Аз не мога ли да стана фотограф, аз да снимам? Какво, как избираш кой да ти е фотограф? Как избирам? Аз не избирам фотографите. Ако аз лично реша за себе си да си направя някакъв личен проект с някакви мои приятели, фотограф, гримьор, стилист и така нататък, нали тогава аз мога да избера фотографа. Но когато кой го праща този фотограф? Но когато е за работа, ами... То работа, остави ти тая работа. Там на тия скали, тия плажове, палми... Добре, сега ще ти обясня как стоят нещата. Обясни ми, много съм притеснен. Така, ти имаш бранд за дрехи, примерно. И ти решаваш кой да е фотографа. Ти решаваш, плащаш на стилист, плащаш на гримьор, плащаш на фризьор. И след това избираш кой да ти бъде модел. Всъщност клиента. Теб не те притеснява това, не те вълнува кой е фотографа. Не. И че по-така разкрепостено трябва да си пред него. Защо по-разкрепостено? Аз такива разкрепостени чак съм. Еми не си така с забулена отгоре родол по... Там бански видях и така нататък. Еми, след време. Позите, това, онова. Защото сега едно, ако работиш с един фотограф 10 години, аз вече свиквам с него, дете се вика, се знаеме всичко, нали? Не, аз всичките ми... Ама когато се сменят постоянно... Повечето ми фотосесии са, нали, винаги с различен екип. Да, с това исках да кажа, че няма ли някакво притеснение? Не, няма. Тия хора ни гледат по някакъв друг ъгъл на тебе. Те могат да гледат. Ма само ще си гледат. Само ще гледат, да. Браво, бе. Опасна си. А пък и все пак смятам, че те са професионалисти, нали? Отиваме да си свършим работата. Да, така е. Съгласен съм. Трябва да сме професионалисти. Сега имам един въпрос. Колко дълъг е пътя от Бургас до подиума на седмицата на модата в Ню Йорк? Сигурно не обичаш да ти го задава този въпрос, обаче аз ще го задам. Колкото е дълъг. Много дълъг. Вярва ли си, че можеш да отидеш там изобщо, да стигнеш там? По документация е страшно дълъг. Нали, много време се чака, докато всички документи са готови, защото аз, нали, не отивам там като турист, а отивам като за бизнес виза. По работа, да. Да, по работа. Но иначе много лесно се случи при мен. Ими супер. Първото, заминах веднага след един от конкурсите, заминах първо за Милано, след това заминах за Париж, след това отидах в Лондон и след това веднага в Ню Йорк. Виж какъв човек сме имали Бургас и ние да не знаем. Такава звезда. Еми аз смятам, че просто на човекът му е писано по някакъв начин. То нещата се случват. Когато се качваше нагоре в коридорите тук в нашите офиси, спомена, че имаш 4... по-точно братята бяха трима, пък сестрата една ли беше? Да. Общо сте 5 деца. 5 деца сме, да, аз съм най-голямата. Да, ти си най-голямата. Не ти ли липсват като замениш? Тук... Липсват ме, да. Ама това ми е работата. Какво да направя? В България нямам такова развитие, каквото в чужбина. Е, да, ама то пък не може до 50 години си модел. Така ли, че трябва ти да виж майките 5 деца е родила. Какво намекваш? И ти да... не сега, но примерно след някакво време и ти колко деца смяташ? 4, 5, 6, 7 на родишите? Трябва да... Колкото Господ е отредил, толкова. Сме живи и здрави. Искам да мало, искам и аз да стана модел. Какво трябва да направя? Ами... Има... Модел за по-така разплути хора има ли? Или то възраст има? Има, да, в момента има такива оверсайзд модели, които се казват. Тук в България или в чужбина пак някъде ми говориш? В България не съм запозната, в чужбина със сигурност дори съм работила с такива модели. Нали, рекламни кампании сме снимали. Да, можеш, но нали, има такива хора, които са скаути на модели и те определят. По принцип, сега постоянно в социалните мрежи ми пишат разни момичета, много искам да стана модел, нали, какво трябва да направя. Аз не съм човека, който да определя ти или който и да е друг, дали ще стане модел. Аз съм модел. Кой те определи, че си модел? Еми, доста хора. Хора, които се занимават с това нещо. Те са определени скаути, те търсят моделите, те ги намират тези модели. Добре, де, тебе са те намерили там по Америка и в Европа и навсякъде. Не могат ли да те вземат, по-точно да те поканят да участваш в Мис Свят, там Мис Селени, нали, има такива
Или те са отделни нещата, модела с миските? Да, да, няма нищо общо. За да се явиш на Мис Свят, трябва да спечелиш конкурс Мис България, примерно. В момента не знам. Нали, този, те, що не те канете? Този, който е Мис България в момента, той не отива на Мис Свят, отива на Мис Планет. Не знам кой точно конкурс трябва да се спечели в България, за да отидеш на Мис Свят. Ти като гледам, ще ги спечелиш всичките, така че то... Аз нямам такава амбиция. Ми ти да нямаш... Нямам желание, не намирам нещо, което така отвътре да ме удовлетвори от този конкурс. Защото красотата нито може някой да определи. И да кажат, и да спечеля аз Мис Свят, не всички ще мислят, че аз съм най-красивата. И не за всички аз съм най-красивата. Така или иначе, вече съм най-красива за определени хора. Което ми е достатъчно. Винаги ще има хора, които няма те харесват. За Радио Май и телевизия канал 0 си най-красивата. Ако участваш в някакви конкурси, ще изберем за наше лице. Макар че ние за тази година си имаме избрано лице, но пък за следващата година ще изберем те. Добре. Без да кандидатстваш. Ако има изберете, ще дойда тук. Ще изберем от 1 януаря. От 1 януаря 2021 година до края на годината ти си мис лице на Радио Май и телевизия канал 0 и на всичките ни медии. Обещаваш? Защото ще дойда в Америка и ще те взема. Ще кажа там на те, тя ни обеща и избяга. Добре, обещавам. Добре, благодаря ти, че ни гостуваш. И аз обаче, благодаря времето ми много. Свършва. Колкото няма ми е хубаво проблем да си говорим с тебе. Като се върнеш сега от там Тайланд, Дубай, Америка, където ходиш, ще... Живот и здраве, да носи всичко да е наред. Да, това е най-важното. Уважаеми зрители, както разбрахте, аз няма да стана първия крал на Бургас. Но пък ако ви е харесало днешното предаване, може да го гледате в петък от 19 часа, когато е повторението, или в нашата Facebook страница Medic TV, предаване за здраве и красота. С вас ще се видим отново следващата сряда от 19 часа.